Здравейте хора! Отправяме се към винарна Царев Брод, за да поглезим сетивата си и да проследим пътя на виното от лозата до бутилката. Нашия винен гид ни посрещна много топло и ни показа индустриалните помещения, където се обработва гроздето, извършва се ферментацията и се бутилират напитките. Поднасяше информацията много увлекателно и в разказите му си личеше любов към виното. Собствениците на избата са семейство агрономи Иван и Светла Иванови, които са запалили по винарството, и синовете си Павел и Деян. Занимават се с винопроизводство, имат си онлайн магазин и организират винени турове. На обиколките из избата могат да присъстват както деца, така и домашни любимци. Колеги, главно дами са тези, които се занимават с самото лозе, всичко е ръчен труд. Така че имаме 10 дами, които целогодишно се занимават с това, като предполагам от селата. От самото село, да, от Царев Брод. Само като влезеш ще затворя. Сам човек, аз съм засечил, защото аз съм го правил това нещо. Така 100 кг грозде, за да го изронкаш, един работен ден се отнема. Идеята е, понеже главно правим бели и розета, а това са вина, които се правят от гроздов сок. Така че източваме гроздовия сок и така на една по-елегантна програма на пресата, като един качествен зехчин, така с леко налягане, гледаме да източим възможно най-много сок от гроздото. И това, което остава, една много любима дума на българина джибра, доста използвана. Ние тези твърди части ги смесваме с чепките, които са в ремаркето и отиват за компост. Ние не ги използваме за нищо друго. Български, казва се Евмолпия, другият е Каберне Фран, френски сорт. Двата са така средно зреещи и това ни позволява в началото на октомври вече да си наберем гроздето. Много приличен период от годината е октомври като цяло за грозде и успяваме да си ги преработим и да правим една идея по-плътни, по-разщупени. Съответно те влизат в бъчви, по-голямата част от тях са в стари бъчви, тези, които са на втора и трета линия. На първа линия са първо и второ използване. Виждаме, че повечето са по-големи, тези само са по-малки. Един вид дървесината набелява на виното и тогава има много екстракция на танин. Виното става много по-степчиво, много по-сухо. Може да усетим нотки на какао, на подправки и така нататък. Това са характерни вкусове за вина от Южна България. Естествено газирано ли? Естествено пенливо, да. Българският сорт Гергана, сорт, който само ние имаме в България. Ние ще пробваме, това се смята за шумно вино, такава класификация, ние ще пробваме тихо сухо вино от Гергана, т.е. не пенливо. Гергана изпреварва името на Царев Брод, да, има такива случаи. А това е фазата, в която 17 дена по-късно виното се минава през различни ротации, различни нива на накланяне, различни ъгли на накланяне и след това вече се подменя тази капачка с тапата и с кошницата. Колко време? 17 дни. Когато решите, може да седнете да се настанете. Тук създателя на българската държава, мемориалния комплекс, той е паметник, който се вижда от всички страни на Шумен, който дразни окото. Тук е масивен, на мен лично много ми харесва. Там имаме на касата поставена табела, която идеята е да промотира самите изживявания. Тоест, заплащайки входа за този мемориален комплекс, вие получавате безплатна визита като комплимент в Царев Брод, тук в винарната и дегустация. Съответно проследим пътя на виното, когато е хубаво времето, разглеждаме и лозята и така нататък. С едно много знаково вино за нашата винарна. Царев Брод съответно е това село, в което ние сме разположени в землището на село Царев Брод. Винарната е кръстена на това село. Царев Брод не е случайно, вие вече бяхте до Плиска.
Съответно, Велики Преслав е на около 20-30 км също от тук, т.е. това са първите две столици на България, така че Царев Брод буквално, където бродят царете, това са ниските части на царете, впоследствие те се качват към крепостите си. И се надяваме, че и тогава това е било един лозарски район, защото се оказва, че абсолютно всеки един сорт, който сме подбрали, нали, не е случайен подбора, всичко е специфично направено. Се изявява страхотно и сме много щастливи, така че си мислим, че Царев Брод буквално означава това. Да. Така че всичките ни вина, почти всички вина са кръстени на самия сорт, докато някои от тях са кръстени на технологията. Така че сепаж, това е една технология, по принцип се изписва с си, понеже думата е френска, като повечето неща във винарството, но понеже на английски няма такава дума и нали, lost in translation, загубени в превода, ние решихме да е с S. Сепаж. Сепаж буквално означава комбинация от няколко гроздови сорта преди ферментация, за да ферментират заедно. Може би сте чували за купаж. Купаж, да. Там е различно. Да. Комбинираме готови вина. Сепаж е гроздето да комбинираш, да ферментира заедно, за да стане едно вино. Тук са 3 сорта. Sauvignon Blanc 60%, Pinot Gris 20%, Traminer 20%. Пробвайте го, после ще кажа повече детайли. Аз много мразя такава дегустация. Да стои пред мен виното и да слушам 10 минути докато пробвам. Новата реколта, 22 година. Със сигурно, че ще ти харесва много. На мен точно такъв тип вина много ми Радвам се. Тук баланс е най-голямата цел. Освен ветровитото лозе и лосовата почва, които имаме, ние сме на 250 метра над морска височина, което не е малко, не е много. Работата с утайките. Значи, първо сепажа, когато пресоваме гроздото и сме източили гроздовия сок след ронкане, той влиза в тези съдове, които ви показах, които са леко яйцевидни. Но понеже неизменно има твърди части в гроздовия сок, изчакваме около 24 часа на студена температура, за да не започне ферментация. И на следващия ден местим гроздовия сок, бистрата част, в следващия съд, който е същия по вид. И това, което остава, се нарича винена кал, или твърди части, семки, ципи и така нататък, които ние събираме и филтроваме. След като мине през филтър, тази гроздова течност е много по-наситена, много по-тъмна, с много бъгрила, много по-голяма комплексност. Така добавяме към вече бистрия гроздов сок на сепаж, за да дообогатим, и това е част от тая мазност. Там идва тая мазност. Леката аз бих го казал наситеност. Наситеност, точно така. Комплексност. Той е вид екстракция. И вече по време на ферментация се отделят различни видове кристална, просто като цяло кристална утайка. Тази утайка, нали, нас лично не ни плаши, даже ние си я искаме. Какво представлява тази утайка? Ами, това е като цяло, след като дрожжите отделят алкохол, и това е нещо, което също се отделя от дрожжите, просто е натурален кристален продукт. Да. Но в него все още има различни видове, много вкус, като цяло има основна функция на презервиране. И ние като я разбъркваме, или съответно винения термин батонаж, периодично в началото всеки ден, впоследствие по-рядко, и така според това как ни харесва. Държим виното върху тази утайка. Това ни позволява да работим с много по-малко сулфити, защото виното през цялото това време на разбъркване има контакт с кислород. Но понеже има много утайка, тя го презервира и един вид той е в контакт с този кислород и успява да добие и някакъв вид резистентност или повече сила срещу кислорода. И затова се окисляват много по-бавно нашите вина. И използваме в края на процесите много малко количество сулфити, за да прекъснем вече ферментационните процеси. И бих казал, че и то е официално според лабораторни изследвания, естествено,
нашите вина, така според нивото на сулфити, са в скалата на биовина. Да, толкова малко количество имаме, благодарение на тези утайки, така че те и подчертават тази свежест и допринасят с наситеност. Така че, да, това е основна част. И Сепаж се превърна в едно от нашите емблематични вина, защото доста хора се запознават, че това се случва трудно, но като усетят, че това е един хармоничен продукт, който всъщност е едно вино, това е, че от 3 сорта. И са доста впечатлени. Най-простият пример, който така дава и нашия винарник понеже той има и 3 деца, и затова дава пример с 3 деца, защото тук са 3 сорта. Едно е когато израснат заедно, хармонията е съвсем различна, а друго е когато ги запознаеш след 15 години. Тук е абсолютно същото. Затова ние работим Сепаж. Това е единственото ни вино, което е в комбинация от няколко сорта. Нямаме купаж, всичко останало е едносортово.